вчера ми се сърдиха някои от печатните издания, защото съм казал в моето министерство от следващата година всички абонаменти да се прекъснат, защото искам да спестявам пари. Веднага някои от вестниците почнаха да ми се оплакват. Това е сиромахомилство. И да се оплакват на господин Борисов. Те трябва да четат. Да си купуват вестници, има и интернет.